Днес трябваше да е супер обикновен ден. Да сменя гумите, да оправя няколко неща и това е. Само че нещата излязоха извън контрол. Всъщност инспирацията дойде малко по-рано. В града ни имаше сбирка, която посетих за 15 на минути. Не е много, но е достатъчно отново мухата да ти влезе в главата. И на следващия ден, знаете как е. Още на следващия ден желанието за работа по колата се отключи наново. Започнах с най-скучната част – гумите. I got armor, I've been broke, I've been down, still I rise when they doubt me, hands callous, heart loud, can't nobody move around me, new age, same pain, different screens, same hunger, we don't talk, we build, watch me turn stress to thunder, fresh off receipt, I came up from the cheap seats, fresh off receipt, I've been grinding for. И както винаги, все ще се намери кой да помогне. За щастие, това е само началото на деня. За да се подобри усещането вътре, идва ред на нещо, което внася уют в интериора. И честно казано, тук нещата изглеждат малко липсващи. Корите вече бяха демонтирани. Понякога точно малките неща променят голямата картина. Пищялки. Нещо, което повечето хора пропускат. С тях аудиото на автомобила се допълва по начин, който ме удовлетворява на 100%. А относно липсващите кори, дойде време да ги сменя с шити такива. Няма вече увиснали потове, а чиста наслада за окото. Нали все пак трябва да се апгрейдва? И това беше вътре. Но отвън също имаме промени. Тук трябваше да има кадри на монтажа, ама честно казано е по-важно как изглежда накрая. А финалните штрихи с L-штората слагат и края на това видео. Mama want peace, I want peace. But rent hit hard, that's a beast. Small bag, big plans, I move.
New shoes, same roof, I prove. Seen tears mixed with the glue. I stitch my name in truth. They say be easy, I can't. I got a page, I got a brand. I got a mouth full of cannon, a head full of bland. I mean plans. I was broke, now I'm balancing. Late night calls. Ако желаете повече такива видеа, абонирайте се за канала, харесвайте, споделяйте, коментирайте. Благодаря ви, аз бях Ангел и до следващия път.